Представяме ви новата иновативна стойка за автомобил, която се състои от метална стойка статив и две прилепващи повърхности. Първата от тях, основата, се поставя на гладка, почистена повърхност в автомобила. Стойката е на стабилна панта, която се прилепва към основата. Втората част от прилепващия слой е със специални отвори, през които устройствата се поставят така, че да може да се чува звука през тях. Изберете добре точно тези отвори, така че да застанат на стойката и да не пречат на звука. Захващането е изключително здраво и е устойчиво при всякакви затруднения на пътя. Може да я закрепите под страничен ъгъл и да настроите и по вертикала. Отлепването също е много лесно. Към стойката може да прикрепите дори повече от едно устройство. А колко здраво се държат, ще видите от следващия ни тест, с който показваме каква е силата, която може да повдигне прилепващият иновативен слой. Ето и самия тест. Тестът е с една от любимите ми книги на Хари Потър, която е доста тежка. Залепихме книгата с тиксо, така че при тест да не се отваря. При поставяне на кантара, книгата показа 1 кг и почти 200 грама. Основата на прилепващия слой поставихме върху гладката повърхност на книгата. Използвахме за теста ютия с гладка повърхност. След притискане за не повече от секунда, вдигаме книгата и виждате колко стабилно се държи тя. Отстраняването е много лесно и може да стане за всякакво устройство, което бъде прикрепено към нея. Слоят, разбира се, е за многократна употреба и при поставяне на прашинки може да бъде измит и ползван отново. Направихме и втори експеримент, при който се опитахме да повдигнем с ютия тежестта на цял лаптоп. Над 3 кг поставихме на кантара. Със странично движение отлепваме и самия слой по същия начин се отлепва със същата лекота. Самата тежест на лаптопа е над 3 кг. Нека да видим стрелката. 1, 2, 3 кг, 300 може би. Иновативният прилепващ слой е устойчив на слънчеви лъчи и практически всякакви температури. Той може да бъде измиван и ползван многократно. Мототел желая на всички шофьори приятен път, безавариен и лек ден!